Тази вечер искам да говорим за една тема, която е... Тя е много основна, но ако не я изтървем, всичко изтърваваме. И това е темата на нашето спасение. Ще се опитаме тази вечер да дадем отговор на всички тия въпроси. Защо изобщо има нужда от спасение? От какво се спасяваме? Какво ни носи спасението? Как става спасението? Как се спасява човек? Как да живея след като съм спасен? Целта на живота на спасения човек каква е? Кои са белезите на човек, който е спасен? Словото ни дава наставление. И кой в църква ми е брат и сестра в Господа? Причината да говорим по тая тема е, че в неделя, ако си спомняте, говорихме за спасителното дело на Христос, как Той чрез своята си сила, идвайки да страда за нас, победи смъртта, победи Сатана и победи страха, който ние имаме от смъртта, който ни е водил в окови и заради него правим всички тия неща. Но разбрахме, че най-голямото спасение, най-голямата причина да дойде Исус Христос е да ни спаси от Бог. Защото спрямо Бог ние имаме проблем. Ние сме грешни, Той е свят. И единственият изход е Исус Христос. На което обърнах внимание, че на някой от вас така им се повдигнаха веждите. Все едно, аз вярвам, аз се изповядвам, покаявам се, за да може Бог да ме отърве от ада, да страха от смъртта да изчезне, болестите да ме изцери и всички тия работи. Което да, има го, но това нещо е второстепенно, ако щете третостепенно, има нещо, което е много важно. И за да осъзнаем тази част, аз предлагам да се върнем към основата на християнството. Съжалявам, ако на някой от вас това ще бъде малко скучна тема, но се надявам пък да е нещо, което да ви както ток удря, така да се възбудите относно дадени неща в християнската вяра, които аз мисля са основни. Един от проблемите, който виждам в църквата е, че ние накрая не знаем кой в църква ми е брат и сестра. И наричаме всеки, който дойде брат, сестра, сестра, брат и объркваме доста от нещата. Та, няма да говорим повече общи приказки. Нека да навлезем в самите въпроси, като повече от отговори, т.е. всички отговори, които давам, ще бъдат основани на Словото. Много малко ще има тая вечер като проповед. Но искам наистина на тия жизнено важни въпроси за всеки един от нас да го имаме като една основа, защото книгата Евреи не може да я продължим, ако това го нямаме като основа. Книгата Евреи е писана към християни, които знаят отговорите на всички тия въпроси и са в момент на трудност. Ако ние не знаем отговорите на тия въпроси, книгата Евреи ще ни е, както казваме, над главата ще ни отиде и нищо няма да разбереме от това, за което става въпрос. Може би е хубаво да дадем определение на думата грях. Грехът е духовно състояние на разпад и гнилост. Духовно състояние на разпад и гнилост. В това състояние ние сме родени и белезите са ясно видими. Ни го виждаме. Гняв, ярост, едно малко бебе, невинна душичка, ангелче, като не му дадеш млякото, като не му дадеш това, като не е на неговата, но той е готово да побесне и побеснява често, скуби, коси, там рани или какви неща прави. Грехът също е и осъзнато чувство за вина. В неделя ние говорихме за тая част, че който каквото и да си вярва, вярва, че накрая има един видов ден. Ще дойде момент, в който всичко ще лъсне, което е правил и ще има отплата. И всеки по някакъв си начин има страх. И разбрахме, че страха от смъртта не е толкова страха от смъртта, ами от това, че след смъртта идва видео в ден. Библията го нарича денят на страшния съд. Защото тогава няма скрито, няма покрито и независимо вярваш или не, Бог е заложил ние да имаме в нашата съвест страх от този ден, защото той наистина ще бъде страшен ден. Първи въпрос, на който ще отговорим е защо има нужда от спасение. Библията на много места казва, сам цар Давид казва, човек по Божието сърце, ето родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Значи той казва, аз се родих грешен.
Всеки един от нас се ражда грешен. Това е първородният грях. Еклесиаст 7:20 казва: наистина няма праведен човек на земята, който да прави добро и да не греши. Няма такъв. Ако във вашия ум имате някой, който е много добър човек и той заслужава да отиде в рая, няма такъв човек. И ще има един въпрос, който ще трябва да се задаваме постоянно тая вечер. Ако ни дай си Боже и сега отидем в Божието присъствие и на входната врата на ада, на рая, Бог ни попита: защо да те пусна, какъв ще бъде вашия отговор? Защото в зависимост от това какъв е отговора, който сега ще дадете, въображаемо, зависи дали ще сте в рая или няма да бъдете. Защо Бог да те пусне в рая? Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас, казва Словото. Давид казва: пред тебе, само пред тебе съгреших и пред тебе сторих това зло. В момента, когато Давид съгрешава с Вицавеята, може сумарно да кажем, че според Библията всеки един човек се ражда грешен и грехът е това нещо, което ни отделя от Бог. И начина, по който може да се върнем при Бог, защото Бог е Той, който дава живота, Бог е Той, който е живот, няма как грешни да се върнем при Бог. Чуйте Ефесяни 2 глава, как описва състоянието на всеки един човек, който не е познал Бога. Бяхме мъртви чрез нашите престъпления и грехове. Човек, който не вярва в Бог, в Божиите очи, не е само един, който се е объркал. Той е мъртъв. Неговите дела са мъртви. Колкото и добро нещо да правиш, Исаия казва, всичките ни добри дела са като мръсни дрипи. Мръсно мъртвило. Бяхме мъртви чрез нашите престъпления и грехове, в които сме ходили някога според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт, по духа, който сега действа в синовете на непокорството, между който и ние всички сме живели някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите си и по естество сме били чада на гнева. Та този страх, който ни имаме от деня на страшния съд, че един ден всичко, което сме правили, ще се види, е реален. Бог го е заложил, защото това е истината, която ще бъде. Текста казва: вървяли сме и сме изпълнявали волята на плътта и на помислите си. Това ние се борим всеки ден. Това, което аз мисля, че е правилно, това, което аз желая, моята плът го желая. Какво желая моята плът? Да е винаги на моята. В момента, в който повярваш, Библията казва, почва една битка. Защото духа желая противното на плътта. И до тук осъзнаваме, че по естество сме деца на гнева. Чий гняв? На Божия гняв. Нашето спасение е от това Бог да не ни унищожи. Не от страха от смъртта, не от... Те са вторични, третични неща. Ние имаме проблем с Бог. Давид казва: пред тебе и само пред тебе съгреших. В нечестие се родих. Няма праведен. Няма никой, който да се похвали или който Бог да похвали и да каже: ей, този човек директно влиза в рая. Текста казва: бяхме мъртви чрез престъпленията си, без да имаме надежда и без Бог в света. Човек, който няма надежда, за какво живее? За обикновените неща. Повече пари, повече имоти, повече власт, колкото може да имам, защото то няма надежда. Той вижда това, което вижда и няма никакъв смисъл в живота му. Та, защо имаме нужда от спасение? Защото сме родени в грях. Грешни сме, мъртви сме, чада на гнева сме по отношение на връзката ни с Бог. Текста буквално казва: без надежда, без Бог, чада на гнева. Това е нашето естество. Това е естеството на всеки човек, който не е познал Исус Христос за свой Господ и Спасител. Това включва моите роднини и вашите роднини, които не са вярващи. Това е реалността.
Не знам дали някой от вас си казва, бре, че аз тогава да ида да благовествам на моите роднини. Ако тая мисъл ви е дошла, това е благородна мисъл. И до тук тая вечер може да е една от най-хубавите мисли, които са ви дошли. Защото това е естеството, в което ние сме родени. Следващия въпрос е от какво се спасяваме. Той е очевиден, обаче аз искам да прочита стихове от Словото, който казва Римляни 4 глава 8 стих, казва: блажен е онзи човек, на кого Господ няма да зачете грях. 3 глава на Римляни казва: а с неговата благост се оправдава даром чрез изкуплението, което е в Христос. Което означава, че от какво се спасяваме? Спасяваме се от греха, който в деня на страшния съд е подписал нашата присъда, осъден и виновен. Но Бог чрез своето си дело премахва тази присъда от нас. И вместо да сме осъдени и виновен, сме простени. Не сме праведни. Ние сме оправдани чрез прошка. Ние няма как да докажем чрез праведни дела на Бог, че се заслужава да ни спаси. Спомните си притчата за бирника и за фарисея. Единия казва: благодаря ти, Боже, че като мен друг няма. Уния постят веднъж годината, аз постят два пъти в седмицата. И десятък и всичко. А другия се бише в гърдите, защото явно беше осъзнал, че е роден в грях. И си казва: смили се над мене, грешника. Исус веднага каза, кой от двамата си отиде вкъщи оправдан, беше той, който беше осъзнал, че е грешен. Та тая вечер, ако има тук някой сред нас, който си мисли, че е добричък човек и сега като повярва в Бог ще стане още по-добър, искам да ви разбия мечтите, мили хора. Спрямо Библията, вие сте врагове на Бога. Вие сте чада на гнева. Вие наистина имате нужда от спасение. Всичките ви добри дела до този момент с в Божиите очи са били като мръсни дрипи. Не, че не са постигали Божията цел, ако помогнеш на беден и той да е по-добре от вашата помощ, но на вас това не ви е трупало никакви точки. Щото ние живеем в едно въображаемо така и ни везни. Везните на доброто и на лошото и все тъй гледаме добрите дела да са малко повече от лошите, че да натежат и някакси се успокояваме вътрешно, обаче това нещо го няма в Библията. Целта на църквата, на всяка една църква е да разказва истината относно спасението, да разказва истината относно връзката на човек с Бога и каква е характеристиката на тая връзка. Преди да повярваш, Павел казва, ние сме чада на гнева. От какво се спасяваме? Спасяваме се от съда. Спасяваме се от греха, който е в нас. Псалм 103 казва, колкото стои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Псалм 51, отвърни лицето си от греховете ми, Давид се моли на Бог, и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мене. От какво се спасяваме? Спасяваме се от гузна съвест, чувство на вина. Той е страх, който ти постоянно имаш, че един ден ще лъсне всичко и няма да има време да се оправдаваш. Бог ти дава правото да започнеш на един лист, осеян с грехове, да започнеш на чисто, на ново. Това е смисъла на спасението в християнството. Исус казва, аз на хората, които вярват в Него, аз им давам вечен живот. И те никога няма да загинат. И никой няма да ги грабне от ръката ми. И обяснява защо. Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички, които могат да ги грабнат, дявол или който и да е. И никой не може да ги грабне от ръката на Отца. В момента, в който ти повярваш, изповядаш греха си, приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител, в твоя духовен живот става нещо различно от гнилота и леш. Изведнъж става надежда, идва светлина, идва благословение. И това е благодат от Бога.
Но ти трябва да осъзнаеш първо, че преди да познаеш Бога си бил дете на гнева. За тебе друго не е било приготвено, освен ада. Исус казва, истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал от смърт към живот. В деня на страшния съд, твоята присъда ще бъде оправдан. След малко ще обърнем внимание, защо, откъде на къде Господ ще ни оправдава. И друго нещо, което е много важно, от какво се спасяваме? Може и отиваме вече към третия въпрос, какво ни носи спасението? Спасението ни носи мир с Бога. И тук, когато кажа думата мир, имайте предвид примирие. Не е мир да ми е хубаво да си пея, да съм на облаците, да свиря на арфа, нали, както хората си го мислят, а Бог заравя томаховката на войната между тебе и Него в Исус Христос. Това означава да имаш мир с Бога. Вече Бог, Божия гняв не е изсипан върху тебе. Ти не си дете на гнева, ти не си такъв, който си определен за унищожение. Ти ставаш наистина Божие дете. И така оправдани чрез вяра, Римляни 5 глава, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Мирът с Бога е след като си оправдан. Преди да си оправдан, нямаш мир с Бога. И мирът с Бога е чрез една личност. Исус Христос. Оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос, посредством когото чрез вяра придобихме и достъп до тази благодат, в която и стоим и се радваме поради надеждата за Божията слава. Спасения човек има мир с Бога. Той няма страх от Бога. Има страхопочитание, но това е коренно различно. Спасения човек е осъзнал, че е заслужавал унищожение, заслужавал е ада по естеството си, но Бог поради голямата си милост си показал милост и му е простил греха. Какво мислите трябва да е най-чистото чувство, което един такъв човек осъзнал състоянието си преди и след трябва да има към неговия спасител? Любов. В истинската любов няма страх. Ако във вас още има страх от това, мали ако сега Бог ма запука с шамари, с юмруци и тия неща, когато грешите или нещо правите, има проблем. Може би вие не сте осъзнали Божията любов в дълбочина. Когато ти и аз съгрешиме, ние, които сме спасени, скърбим по Бога, защото сме го наранили, а не умираме от страх да ни дойде светкавица, грамотевица, юмрук, шамар или нещо такова. Разбирате ли как спасен човек е коренно различен от такъв, който си мисли, че е спасен, вярваш и тия неща, само що отходи на църква, защото говори правилните думи, пее песните, дава милостине и всички тия неща. Осъзнава, че ти си наранил този, който е дал живота си за тебе. А всичко е от Бога, който ни примири със себе си. Тая дума отново, много е важно това да го осъзнаем. Основата на нашето спасение е примирие. Бог, който има цялото право, защото е праведен и истинен, цялата сила, защото е всесилен, е решил да се примири с тебе и с мене. Чрез Исус Христос. Не моите дела, не моите приказки, не моето поведение. Онзи ден в мъжкото говорихме и един брат имаше проблем с мястото, където живее и говорихме, че трябва има нужда от смирение. И той казва, ма съм много смирен там. Викам, момента в който го каза, че си много смирен, значи не си много смирен. Да осъзнаваме нуждата си, която ние имаме. А всичко от Бога, който ни примири с себе си чрез Исус Христос и даде на нас да служим за примирение, т.е. че Бог в Христос примири света с себе си, като не вменяваше на човеците прегрешенията им и повери на нас посланието на примирението ни. Бог не е казал да мине метър. Няма проблем. Съгрешил си в твоя живот само 1 милиард и 500 пъти. Ако беше 2 милиарда, тогава вече работата е дебела. Не. Един път да си съгрешил, 1 милиард да си съгрешил,
ти си виновен. Той е свят. Няма подкуп, няма дволичие, няма двоен стандарт в него. Оттам пък ни идва утехата и надеждата, че това, което го четем тук е на 100% вярно, защото Бог не е дволичен и няма двоен стандарт. И Бог казва, аз няма да се променя относно моята святост. Ти си грешен, ти имаш нужда да се поправиш, обаче той знае, че не можем. И затова текста всеки път казва, примири с себе си, ние имаме мир с Бога чрез Исус Христос. Няма друго. Много хора ми казват, абе, слушах един по телевизията и той много звучеше като християнин. Викам, какво звучеше като християнин? Ами да не лъжеш, да не... Викам, за Исус говорили? Не. За покаяние говорили? Не. За грях говорили? Не. Е, викам, нищо общо няма с християнството. Толкова е уникално християнството, мили брати и сестри. Ние имаме Спасител. В друго име, освен в името на Спасителя, няма спасение. Разберете го това. Няма. Добрите ни дела нищо не струват пред Бог. Той е свят, Той е велик, Той е най-чистото добро. Ние какво добро ще можем да му да предложим, с което да го впечатлиме? Апостол Павел пише към солунците, описвайки тяхното обращение към Бог, казва, как сте се отбърнали от идолите си към Бога, за да служите на жив и истинен Бог и да очаквате Неговия Син от небесата, същия Син, когато възкреси от мъртвите, който ни избавя от идващия гняв. Обърнете внимание колко пъти Словото набляга, че има гняв, който е приготвен и в Исус Христос ние имаме спасение от този гняв. Когато ни казва примири ни с Бог, точно това е идеята. Ние няма да изпитаме Божия гняв върху себе си. Та прошка на грехове, чиста съвест и мир с Бога. Това е третия въпрос. Какво ни носи спасението? И текстовете в Библията ни казват, че всичко е по благодат. И отиваме на следващия въпрос. Как става спасението? Защото Бог толкова възлюби света. Е тоя стих, ако никой, ако не го знаете на Исус, мили брати и сестри, срам, че сте християни. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина си на света, за да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. В своята си същност Бог е любов. Поради тази причина Той предлага, Той инициира, започва процеса на спасение. И това спасение е за всички, защото Бог толкова възлюби света, че даде Спасителят, Своя единороден Син, за всички. Обаче само определена група се спасяват, за да не погине нито един, който вярва в Него. Спасителят е за всички. Но спасените са само тези, които са повярвали в Спасителя. Това е много важно да го осъзнаем. Ако дойде някой тук и почне да ви говори за Ванга, за Зодия, за такива работи и за Христос, той няма спасение. Защото само в Неговото име има спасение. Защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христос Исус. Вечен живот и Божия подарък единствено и само в Христос Исус, нашия Господ, идва. Исус на друго място казва, аз съм пътят, истината и живота. Друг път към Отец няма. Друга истина няма. Друг живот няма. Това е основата на християнство. Ако ви в момента си казвате, а, друг път няма, друг път живот има, ама друг път. Вие не сте спасен. Вие сте в процеса, може би, но все още не сте, защото не сте убедени относно тези неща. И чрез никой друг няма спасение, казва Библията. Защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим.
Мили брати и сестри, тия истини, които ги намираме в Словото, аз съм на 1 милиард процента уверен в тяхната истинност. Те са променили моя живот. Предполагам, че и вашия, и те първа ще променя вашия живот. Защото е много важно, мили брати и сестри, чрез друго име спасение няма. Няма друга личност, която да е поел твоя и моя грях. И не могат, което и друго да бъде. Не може. Който и да е човек, колкото и да е вели, колкото и да е прославен, колкото и да е блажен, каквото и да е, не може. Единствено и само Исус Христос. Та, до тук, защо имаме нужда от спасение? Защото сме грешни и сме родени в грях. От какво се спасяваме? От греха и от съдът, който ни очаква. Защото сме чада на осъждението. Какво ни носи спасението? Прошка на греховете. В деня на страшния съд ние ще намерим, ще чуем чудните думи. Браво, добър и верен слуга, врез във владението на господаря си. Над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. И последното, кое беше най-важното? Мир с Бога. По-важно от това няма. Ти вече не живееш със страх нито от смъртта, нито от видео в ден, нито от нищо. Защо? Защото се успокояваш в Господа. Как става спасението? Бог го прави да става. Изобщо не зависи от нас. Бог изведнъж реши, той не е изведнъж, ама той е възлюбил целия свят толкова. И ако обърнем внимание, Бог е даващ се Бог. Самото творение. Бог се раздава. Бог твори. Бог създава човека. Когато човека съгреши, кой даде спасението? Бог. Облече ги с дрехи. Някакво животно умря. Кръв беше пролята, за да може Адам и Ева да продължат да живеят. Как можеха хората да продължат да живеят въпреки греха? Бог даде жертвената система. Бог даде закона. Бог даде спасител. Бог дава на тебе и на мене духовни дарби. Богът, на който ние служим, мили брати и сестри, е раздаващ се Бог. Затова нямаме проблем, когато каже, че Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син. Как се спасява човек? Само чрез Исус Христос. Няма две мнения по въпроса. Когато навлизаме в книгата на Евреи, не знам дали обърнахте внимание, първите две глави имаха точно за тая цел. Като него друг няма. Това спасение, което ние имаме достъп до него, е най-невероятното нещо, което е съществувало във Вселената. И до ден днешен съществува. Няма друго такова. Безсмъртния стана смъртен. Вечния стана временен. Всесилния се ограничи. Той, който му се покланят всички, позволи всички да го заплюват, да го бият и да го унижават. Защо? За да може ти и аз да бъдем спасени. Да имаме мир с Бога. Следващия въпрос, който е важно да отговорим, е как да живея след като съм спасен? Извинявайте, предния въпрос. Как се спасява човек? Някой каза на Исус, разказва Евангелието на Лука, Господи, малцина ли се, които се спасяват? Много ли са? Малко ли са? Колко се спасяват? Исус казва, подвизавайте се в доброто воинство, подвизавайте се да влезете през тясната врата, защото ви казвам, мнозина ще се стремят да влязат и няма да могат. Тоест, отговора на Исус е малко шаса. И думата, която той използва, е много интересна. Подвизавайте се да влезете през тясната врата. Думата подвизавайте се, буквално преведена от старогръцки, е воювайте. Водете битка, за да влезете през тясната врата, което означава, че спасението не е шега работа. Да, то е дар, но сам този, който е дарът на спасението, Исус Христос казва, трябва да воюваш за него. Трябва да водиш някаква битка. Едно от нещата, една от битките, които водим, е нашето собствено разбиране, за да стигнем до спасението. Библията казва, Словото за кръста, начина на спасение, жертвата на Исус, е безумие за хората, които не вярват в Бог, които погиват. И вие сте чували фрази.
Ма аз да не съм карал Бог да умира за мен. Никой не го е карал. Нито съм го молил, нито съм го такова. И сега изведнъж ще ми дава някакво условие, ако повярваш в мене в рая, ако не повярваш в мене, няма да си в рая. Защото словото за кръста е безумие за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Има една битка между нас, между нашия мозък, между всички книги, които сме прочели извън Библията. А всички книги, които сме прочели от книжарниците за това как да си самопомогнем. Изведнъж идва Библията и разбива абсолютно всяко едно от тия разбирания. Има някои хора, които идват и ми казват, о, чета тая книга и тя много ми помага за позитивното мислене. Ама викам, това няма да ти помогне. А, там се цитира Библията. Прави на другите това, което искаш и на теб да ти правят. Нали, златното правило. Да, ама викам, за греха говорили. Не, ми това не е християнство. Няма как да си щупен, да имаш щупен крак и да е зачервен и ти да го мажеш с волтарен да отиде червеното. Това е глупост. Трябва да се оправи щупеното, да се изправи това нещо. И само Бог може да направи това нещо. Въпросът, който се задаваме, тогава какво е това спасение? Библията казва, всъщност е нещо много просто. И там е нашата трудност, защото ние искаме да е нещо много велико. Ние искаме да е някакво тайно знание. Ние искаме да е нещо невероятно скрито, тайно покрито. Библията казва, защото понеже в Божията мъдра наредба, според Божията мъдрост, светът с мъдростта си не позна Бога. Колкото си мислиш за по-умен, толкова ти е по-трудно да осъзнаеш простотата на спасението. Бог благоволи чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите. Не ти да се доказваш пред Бог, ами Бог да дойде и да умре за тебе. Това е глупост. Как безгрешния ще умира за грешния? Ние не го разбираме това нещо. Как добрият човек страда, пък лошия не страда? Задаваме си винаги такива въпроси. Понеже, братя, вижте какви сте, призваните, че между вас няма много мъдри според човеците, нито силни, нито благородни, но Бог избрал това, което е безумно в този свят, за да посрами мъдрите. Бог избрал това, което е слабо в този свят, за да посрами силните. Бог избрал това, което е долно и презряно в този свят и което е нищо, за да съсипе това, което е нещо, с една цел, за да не се похвали никое създание пред Бога. Защо Исус не дойде в облаци да размятква светкавици, да смачка Римската империя, Египет, с която си искате империя, всички щяха да повярват в Него. Бог избра най-долното, най-слабото, най-униженото. Защо? За да може славата към Него да бъде най-силна. Продължава въпроса как се спасява човек. До тук ние разбрахме, че трудностите при спасението е нашия ум, нашите разбирания, светското, живота, който живеем. Спасението от Бог е коренно различно на човешката логика, това, което сме израснали. Библията казва, че спасението е единствено и само чрез покаяние. Думата за покаяние на гръцки означава промяна на начина на мислене. Не е това, което си мислиш и да добавиш другото към Него, нали, Христос. Много често живота ни на вяра е, ние сме хора, които сме ранени от греха, взимаме една патерица и това е Христос и така драпаме до момента, в който щупеното се оправи и вече нямаме нужда от патерицата и спираме църква и всички тия неща. Библията казва, не, трябва да е абсолютно различен начин на мислене. Не е ти да караш колата Исус да е седнал до тебе, ами ти да дадеш волана си на Исус. Толкова е сериозно спасението. Будния син има една фраза, която се използва. Коя беше фразата, която говореше за момента, в който той реши да се върне при баща си? Спомните ли си? Когато дойде на себе си. Ами къде е бил до този момент? Не е бил на себе си. А искал да живее, искал да си изкарва хубаво, купони, приятели, женени, развеждани, всички неща, които са нормални.
Но когато дойде на себе си, когато осъзна, че живее всъщност в тиня. Второ Тимотей има една невероятна фраза. Ние християните с кротост да увещаваме противниците ни, противниците на вярата. Това може да е някой от вашия дом, който ти казва, стига с тия глупости, стига с тия неща. С кротост да увещаваме противниците, та дано Бог да им даде покаяние, за да познаят истината и да изтрезнеят. Какво означава изтрезнеят? Ми такъв, който се е напил и живее в друга реалност, да изтрезнее, да дойде в Божията реалност. Защото, от какво да изтрезнеят? Като се избавят от примката на дявола, от когото са уловени живи, за да вършат Божията воля. Изтрезняването е да се избавиш от робството на Сатана и да вършиш Божията воля. В Стария Завет Езекиил казва, покайте се и се отвърнете от всичките си престъпления, за да не ви погуби беззаконието. Той е начин на живот, който ти вършиш, който ти живееш, има само един изход – пагуба. Изхода какъв е? Покай се. Покай се. В Деяния на апостолите, когато апостол Петър започна да проповядва тази първа проповед, която след като Святия Дух слезе върху апостолите, когато Петър говореше, ни се казва, че проповедта до такава степен докосна сърцата, че те ожилени в сърцата си. Невероятна фраза! Ожилени в сърцата си. Това са хора, които са отишли на Пасхата. Те са направили това, което трябва да правят по отношение на вярата си с Бог. Ходя в храма, ходя в църква, ходя на празниците, давам там милостинята, изяжда магнето, всичко, което е бил пишел в закона, е трябвало да го направят. Но в момента, в който чуват благата вест за Христос, ожилени в сърцата си, казват, какво да сторим, братя? Оказва се, че всичко, което досега са правили, жертвите, ходенето на храма, Пасхата, веднъж годината, да ходиш чак до Йерусалим, даването на милостиня, на десятъци, всички тия неща, изведнъж те осъзнават, че няма никаква сила. Всичките им добри дела, които те си мислят, че вършат, са били като мръсни дрипи. А са на празник, където най-много правиш, за да получиш прошката. И те задават въпроса, какво да направим? Петър казва, покайте се. И всеки от вас, нека се кръсти в името на Исус Христос, за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух. Веднага в следващата глава, ако четете Деяния на апостолите, сега с момчетата, тинейджерите, четем тая глава и наблягаме на това. Веднага следващата глава, отново има ситуация, където благата вест се разпространява. И там казва, затова покайте се и се обърнете, за да се заличат греховете ви и така да дойдат освежителни времена от лицето на Господа и Той да ви изпрати определения за вас Исус Христос, Исус Спасителя, Исус Месията. Без покаяние, мили братко и сестро, няма как да приемеш Исус. Няма как. Трябва да изследваш живота си, да осъзнаеш, да разсъдиш, че всичко до този момент, което си правил, няма никаква стойност, понеже Бог не е бил там и не си го правил за Бог. Имал си някаква вътрешна, корисна цел. Най-честата цел е везните на доброто да натежат над везните на лошото. Това е чиста цел, но не е по Бога. И текста затова ни казва, покайте се и се обърнете. Бог не иска доброто да тежи над злото. Бог иска да заличи злото. Защото при него не може да отидеш полуизкъпан, получист или полумръсен. Трябва да си напълно чист. Апостол Павел е в затвора в Филипи. Там става едно невероятно нещо, едно земетресение. И шефа на затвора казва, Господа, какво трябва да направя, за да се спася? Отговора на Павел,
прави добри дела. Не, не е това отговора на Павел. Повярвай в Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Та до тук какво разбрахме, мили брати и сестри? Грешни сме по рождение, заради греха на Адам и Ева. Понеже Бог е свят, ние сме грешни, ние имаме личен проблем с Него. Спасението е от Божия гняв, от Божия съд и спасението ни дава мир с Бога. Проблемът е, спасението ни е изработено по Божия милост, от Божията любов към нас, чрез Исус Христос, който е изкупителна и умилостивителна жертва. И как става спасяването? Чрез покаяние. Като кажеш, Господи, всичко това, което съм правил, няма никаква стойност пред Тебе и аз го осъзнавам и Те моля да ме простиш, че аз съм си изграждал един идол по мой образ и по мое подобие. Защото нека си признаем, преди да познаем Бог, преди да прочетем Библията, Бог е изглеждал точно както аз съм изглеждал. Той е харесвал това, което аз съм харесвал, той не е харесвал това, което аз не съм харесвал и накрая се оказва, че Бог не ние сме по Негово подобие, а Той е по наше. В момента, в който Бог ти открива благодата си чрез Словото, ти разбираш, че бая си се объркал. И най-правилното нещо, което можеш да направиш е, Господи, прости ми. И да поискаш спасение. Следващия въпрос е, как да живея след като съм спасен? Какво трябва да правя? В общи линии можем да го обобщиме с думата освещаване. В момента, в който ти си приел Исус Христос за твой Господ и Спасител, покаял си се за греховете си, отхвърлил си предишния начин на живот и живееш този новия живот с Божията сила, в този момент Бог има свободата да започне процеса на освещаване в тебе. Това е момент, в който Бог сключва завет с тебе, да поеме контрола на твоя живот, за да може крайната цел да бъде ти да приличаш на Неговия син Исус Христос, да бъдеш съобразен на Него. Бог толкова обича сина, толкова обича тебе, че иска ти да приличаш на сина, да имаш христоподобен характер. Римляни 1 глава казва, и така, моля ви, братя, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва, жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. Какво е духовното служение? Господи, ето живота ми. Приеми го. И ти го моделирай. Ти го управи. Аз съм глината, ти си гранчарят. Направи ме за съд, за благословение на хората, за почтена употреба. В Ефесяни 3 глава апостол Павел казва, чрез вяра да се всели Христос във вас. Тук думата за всели е невероятна. Буквално думата за всели означава да дадеш натуралния си акт на Исус и той да поеме да има контрол върху твой, не да има контрол, той да стане собственикът на твой апартамент. Това означава да се всели. Исус не идва да живее под наем в твой и в моя живот. Той идва да стане господар. И кога става господар? Когато натуралния акт му го дадеш на него. Господи, ето имаш пълен достъп до всеки един килер, мазе и скрита врата в моята изба. Килера на моите мисли, килера на старите ми грехове, килера на неща, които много ми харесват, и не мога да се откажа от тях. В момента, в който ти дадеш натуралния акт на Исус, той ще отиде и ще каже, аз в тая мръсотия няма да живея. Давай двамата да я махнем. И ти даваш правото на Исус, който се е вселил в твоя живот, да изчисти живота ти. Така че, вкоренен и основан в любовта, да осъзнаеш, че това е Божията любов, да бъдете силни, да разберете заедно с всички светии каква е широчината, дължината, височината и дълбочината и да познаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните в цялата Божия пълнота. Какво да правя? Как да живея след като съм спасен? Дай натуралния акт на твоя живот на Исус Христос. Библията казва,
И тогава ще се изпълниш с Божията пълнота. Ако ти му кажеш, живей тук, но в тая стая и в мазата няма да ходиш, няма как да се изпълниш с Божията пълнота. Той не е навсякъде в живота ти. И живееш един живот на куцук-куцук. А тръгнеш да тичаш, ама нещата не вървят. Защо? А тръгнеш да се наслаждаваш на живота на вяра, на живота на свобода, на живота на благословение и нещата не стават и не стават в твоя живот. 2 Коринтияни 5 глава казва: и той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. За да не живеят вече живите за себе си. Обърнете внимание на този стих, мили братя и сестри. Ти и аз не живеем за себе си. Вече няма да е на нашата, на моята, на моите планове, на моите амбиции. В момента, в който ти си изпълнен с Божията пълнота, друго няма, освен Бог. И ти имаш привилегията и радостта да живееш живот по Бога. Не живеем вече за себе си, но за този, който е умрял за тях и е възкръснал. Затова, ако някой е в Христос, то е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. Павел казва: сараспнах се с Христос. И сега вече не аз живея, но Христос живее в мене. А животът, който сега живея в тялото, живея го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. За какво живееш днеска ти? За Исус или за да си прият, за да имаш пари и всички други неща, които никога няма да умрат за тебе, но ти ще умреш за тях. Павел казва: Христос живее в мен. Дори това, което живея, не го живея аз. И смисъла на живота ми е Той, а не други неща. И тук идва въпроса следващия: каква е целта на живота на спасения човек? Искам да ви прочита един невероятен стих. Намира се в Филипяни 2 глава. Апостол Павел пише към една църква, която е доста приятелски настроен към нея. И чуйте какво казва: затова, възлюбени мои, които сте били винаги послушни не само в мое присъствие, но и сега много повече при мое отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет, защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да го желаете, и да го изработвате. Вършете всичко без роптание и без пререкание, за да бъдете безукорни и незлобливи, непорочни Божии чада сред опако и извратено поколение. Християнина живее в опако и извратено поколение. Това, което Бог казва, че е правилно, света казва, не е правилно. Това, което Бог казва, че е грях, света казва, това е правилно. И ние някакси, ние много отвътре ни идва да го правим това нещо. Обаче Библията казва, не. Ние сме безукорни и незлобливи. Живеещи сред опако извратено поколение. И каква е ролята ни, когато живеем сред тая тъмнина? Между които блестите като светила на света, като явявате Словото на живота. Светила на света е фраза в онова време, която се използвала за звездите, по които хората са се ориентирали за посоката. Когато си в пустинята, няма никаква опорна точка, гледаш към звездите, намираш една звезда, която знаеш на къде сочи и вървиш натам и стигаш до посоката. Това е ролята на християните днеска. Но тая роля се изпълнява единствено и само, когато явяваме Словото на живота.
Само да кажеш, че си християнин на приказки, че ходиш на църква и че е много хубаво там и това, не си светлина. Светлина си, когато това, което четеш, го живееш. Бог създава в тебе ти да бъдеш светлина. Град поставен на хълм. И да си ръководна точка в свят, в който хората се лутат и опитват всяко нещо да им даде някакъв смисъл. Искам да ви кажа, че християнина не е сам, самодив, саморасъл, вълк единак. Всичко това, за което говорим, става в църквата. Всичко покори под нозете му, Ефесяни 1 глава, и го постави да бъде глава над всичко за църквата, която е негово тяло, изпълнено с пълнотата на този, който изпълва всичко и във всички. Божията пълнота е в църквата. Църквата, не говорим за сградата. Събранието на светиите. Божиите хора. Църквата, казва, е храм на Бога. И чуйте как описва по-нататък, 2 глава Ефесяни. Затова вие не сте вече странници и пришълци, а сте съграждане на светиите и членове на Божието семейство. Понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като крайъгълен камък е сам Христос, върху когото цялото здание, църквата, стройно сглобено расте за свят храм в Господа, в който и вие се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. В тебе и в мене, като църквата, е Божието обиталище. И това е Божие дело. Не е наше. В Ефесяни 3 глава казва, апостол Павел се моли към ефесяните, прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, да познаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните в цялата Божия пълнота. Какво носи мира в Бога, с Бога? Любов. Осъзнаваш, че Бог те е възлюбил и няма цена, която Той не е готов да плати, за да ти предаде възможността за спасение. Единствената реакция, която ти можеш да имаш на такава невероятна, безусловна любов е да го възлюбиш с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум, с всичко, с цялото си естество да го възлюбиш. И последния въпрос, който трябва да зададем е, кои са белезите на човек, който е спасен? Как можем ние да познаем, че някой е спасен? Библията ни дава три основи. Първото е да имаш правилна вяра. Да си правоверен. Да знаеш, че надежда извън Христос няма. Да не търсиш другаде надежда. Това означава, че ако ти ходиш на църква и четеш хороскопи, и врачки, баячки, ванга, зоди, амулети и си имаш някакви прибори у вас, които излъчват енергия в твоя ум и някакви такива неща, ти не си християнин. Ти мешаш всичко. Трябва да дадеш натуралния акт на живота си на Исус. Това е първото, да имаш правилна вяра, да осъзнаеш, че Божия син е той, който ти дава спасението. И нищо друго да не те интересува, освен да имаш по-голяма и по-жива връзка с Божия син. Второто условие е да има промяна в живота ти. Ти си новороден. Ти си различен човек. Нищо общо няма с предишното ти. И третото е да устояваш. На трудностите, на изпитанията, на изкушенията да устояваш. Библията казва, никой, който е роден от Бога, не върши грях, защото Божият зародиш, Неговия зародиш, пребъдва в Него. И не може да съгрешава, защото е роден от Бога. Защо ние устояваме? Защото сме се прилепили до Бог. Защото сме в Божиите ръце. Павел, апостол Павел казва, аз съм уверен,
че нито смърт, нито живот, нито абсолютно нищо на този свят, височина, власт и ангели, каквото и да е, може да ме раздели от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. И последния въпрос. Кой в църква ми е брат и сестра в Господа? Ще го оставя вие сами да отговорите. Въз основа на всичко това, което чухме тази вечер. Моята молба е всичко това да можем наистина ние да го приемем при сърце. Ако още не сме тук, ако още не сме спасени според тия въпроси, нека да ни униваме. Божията ръка не се е скъсила. И днеска Бог дава изходен път за тебе и за мене. Но няма спасение без да имаме правилен отговор на тия въпроси, мили братя и сестри. Няма. Какво да правим с всичко това? Това, което аз бих ви призовал е тази вечер, като се приберете, има една глава в Библията, която описва същността на Христовата жертва към нас. Това е в Исаия 53 глава. Въз основа на всичко това, което сте чули, да се приберете вкъщи. Да отделите доста време да прочетете тая глава. Ако трябва, подчертавайте. И след нея обърнете внимание дали тая глава вие приемате, че се отнася за вас. Тя описва Христос и Неговите страдания, но описва и хората. И дали ние може да намерим себе си някъде там. Защото главата завършва с радост относно Твоето и моето спасение. И четейки Исаия 53 глава, нека след това време на размисъл, ако трябва подчертавайте, ако трябва прочитайте колкото искате повече. След това прекарайте време в молитва. Кажете, Господи, покажи ми моето състояние. Защото само когато разбереме истинското си състояние, само тогава можем от сърце да приемем Божието спасение. Исус го казва по друг начин, не здравите имат нужда от лекар, а болните. Светът около нас ни казва, че ние сме перфектни. Божието Слово казва друго. Имаме нужда от Спасител. И няма как да продължиме в тая чудесна книга Евреи, ако нямаме правилен отговор на тия въпроси. И моята молитва ще бъде наистина за всеки един от вас, който е на интернет или тук, да прекараме това време тая нощ с Господа и Неговото Слово.